Уважаеми зрители, срещаме се с едно от големите имена в българския футбол, Георги Иванов, часове след като официално се завърна на стадиона в парк Лаута като спортно-технически директор на Локомотив. Честито за това назначение. Завръщаш се за трети път. Това ще бъде третият ти престой. От тук изгря звездата ти като футболист. След това в рамките на един ден беше треньор. Сега вече си спортен директор. Предполагам, че този път плановете са престоя да продължи по-дълго от последния. Гаранция, примерно, колко ще продължи престоя. Първо всичко на база на резултати. Второ, тези договори, примерно, които са за треньори и директори, те почти не важат, особено за българи. Но се надявам, примерно, този път да е по-дълъг престоя. Смятам, че си дълго вкъщи. Аз съм свързан с този отбор. Този отбор ми е изградил като човек, като характер. А Левски беше следващата ми крачка, примерно, която така ми даде едно по-голямо развитие в футбола. Така че за мен е удоволствие и чест да работя в този клуб, защото това са един от големите клубове в България. Хора, клубове, които имат фенове, те са големите клубове. Независимо какви пари и колко титли имаш, нямаш ли фенове, ти си един провинциален. С каквото убеди Георги, собственикът Христо Крушарски, да вземеш поста и колко продължих, ако трябва да бъдеш честен, преговорите между двамата? Вижте, ние се видяхме в един матч, който той ми предложи да стана спортен директор. След това заминахме за Франция, ние почти не сме коментирали примерно какви ще бъдат функциите. Чакахме да се срещнем с Буно Акрапович, да поговорим с него. За мен не е било важно толкова много да говорим точно какви ще бъдат целите и какви ще бъдат условията. Но смятам, че така заедно с треньора, който аз много харесвам и като човек, и като треньор, защото аз харесвам мъжките момчета, а той е такъв и показва характер. Смятам, че така ще имаме заедно успехи, ако реши той да остане в клуба, защото все пак договора му приключва декември месец и доколкото знам, водени са разговори с господин Крушарски. Чакаме да дойде да се върне, примерно от Бразилия, който е по бизнес дела, за да може да продължат тези разговори. Защото най-важният човек в един клуб, няма какво да си говорим, това е треньор. Това ли е една от първите ти задачи да убедиш Бруно Акрапович да остане на стадион Локомотив? Това, което знам като информация, те вече почти имат договорка. Бруно Акрапович с работата си последните месеци, все пак му трябваше време, за да може да изгради този отбор. Не става днеска за утре, но крайна сметка в момента Локомотив има една добра основа да се надгражда над нея. И това, което направи господин Крушарски, застана за треньора, дори когато имаше така тежки моменти, това даде резултат. Точно по тази тема, понеже ти я почна, какво искаш да кажеш в този момент на тези, които знаеш, че при първия неуспех, при някой лош резултат, защото във футбола винаги има такива периоди, ще почнат да те спрягат за треньорския пост и говорихте ли си по този повод с Бруно Акрапович? Значи, Бруно Акрапович е чувал слухове, примерно, че стана треньор на Локомотив, което първо искам да подчертая, че абсолютно никой не съм коментирал и говорил, примерно, да стана треньор. И това са повече журналистически неща. Напълно нормално, когато един треньор малко се разклати и няма добри резултати, да почнат, примерно, да коментират за неговата смяна. Но аз съм обяснил на Бруно Акрапович, че до момента, до който той не реши да се тръгне, аз ще бъда зад него и ще помагам във всяко едно естество той да бъде спокоен, да бъде концентриран върху работата си и абсолютно нямам никакви амбиции да бъда треньор. Това е отбор, който Бруно Акрапович изгради с много труд и нерви, някъде, примерно, където имаше проблеми, но крайна сметка преодоляхме проблемите. Това, което казваше точно така, в футбола няма само възходи, някъде ще има падения и ние трябва да бъдем готови за това нещо. Но това, което казах за характера на Бруно Акрапович, такъв какъвто е моя, смятам, че няма да се разклатим в това положение, което ще остане. Това е една много интересна тема. Твои предшественици, бившият спортен директор Чавдар Цветков, влезе открит в един момент конфликт с Бруно Акрапович. След него консултанта Сашо Станков, след като напусна, се разбра, че също имал големи различия с треньора. Ти смяташ ли, че комуникацията между вас ще бъде на нужното ниво, нещо, което сподели току-що? За момента, ние това, което сме говорили, смятам, че примерно сме говорили мъжката, стиснали сме се ръцете, всеки си има своите отговорности. Нямам нито желанието да се меса в тренировъчен процес, нито в състав, това са негови приоритети. Аз мога да си казвам мнението,
когато примерно той го поиска, ще му помагам всичко, с което мога, но крайна сметка не смятам, че трябва да има някакъв конфликт между нас, защото ние сме едно цяло. Неговите успехи ще бъдат и мои успехи. Ако той си провали, провалям се и аз. Така че за мен е много важно, примерно, той да успее отбора, примерно, да играе по същия начин, да радва хората, така които сега в последния матч вече наживо видях, примерно, как подкрепят отбора си. Не вярвам да има такива неща между нас. Най-важното е всеки един човек иска уважение. През периодите, примерно да кажем, когато ти ги споменаваш, примерно Чавдар Цецков и Сашо Станков, аз не мога да коментирам точно какво е ставало. Но крайна сметка, когато дадеш уважение на един треньор, дадеш му подкрепата си, той няма смисъл, няма и защо да ние да водим някаква война с него. Познаваме се от години. Със сигурност мога да кажа, че си един от хората, които не живуркат, не обичат да живуркат в българския футбол и да стоят просто за една заплата. Какви са целите и амбициите пред Георги Иванов и задачите от тук насетне? Предпоставките, които така ми дава играта на отбора и това, което приема има като организация в Локомотив, ми дават така надежда, че ние ще можем да постигнем нещо голямо. Какво значи нещо голямо? Ние знаем, че в българския футбол има три отбора, които така са много пред другите, и като финансиране, и като фенове, и като примерно подкрепа съдийска или примерно от футболния съюз. Нашата цел е ние да направим един така отбор, който се доближим близко до тях, ако можем примерно някой да изпреварим. Да се класираме пак в евротурнир, защото и самите футболисти видяха колко е сладко да играеш в Европа. Усетиха тази тръпка и всички вече примерно знаят и искат и са гладни да повторят това нещо, което се случи тази година. Пак казвам, предпоставка ми дават игрите на отбора, работата, която върши целият тренерски щаб. А нашата роля е ние примерно да подкрепяме, да помагаме, да даваме примерно така самочувствие на тези хора, за да могат примерно да си вършат спокойно и качествено работата. Продължавам тази тема. Споделяш ли мнението на много твои колеги, специалисти, треньори, бивши футболисти, които смятат, че след 6 кръга в българското първенство, Локомотив отбора, който се намира в най-добра форма, и тази година нищо чудно да изненада всички, дори с място в призовата тройка. Думи на Валентин Илиев от преди 2 дни. Той казва, Локомотив е един от отборите, който за мене може да поднесе изненада и да влезе в призовата тройка. Имате ли такива амбиции? Ние имаме амбиции, може даже да са по-големи, но крайна сметка след 6 кръг е много трудно да даваш такива прогнози. Все пак има моментна форма, която тя примерно не може да продължи вечно. След това много е важно отбора да е здрав, да няма контузии. Да направим един балансиран отбор, където примерно ако има контузии и наказания, да можем да заместим примерно тези хора, които ще излезнат от отбора. Това ще бъде нашата цел. А крайна сметка, накрая ще видим, примерно, защото ако си кажеш мечтите, че се смее Господ, не знаеш, примерно, защото крайна сметка... Ние предполагаме, друг разполага. Точно така. Сполучава живота. Точно така. Много пъти, когато си мислиш, че приело нещо е добре, то се проваля или обратното. Така че да бъдем концентрирани за момента, да гледаме матч за матч, колкото и клиширано да звучи. Вече бъдещето, примерно, това е моя работа, аз да го планирам. На треньора, примерно, е ролята всеки един матч да подготви отбора, така че да побеждава. Може ли да обобщиме, когато говорим за цели, амбиции, така, цел минимум, участие в плейофите, в горната шестица и евентуално ново спечелване на Купата на България, защита на трофея. Колкото и трудно да е това. Това ще бъде трудно, но не е невъзможно. Крайна сметка, пак казвам, този отбор се гради 2 години. В момента има едно ядро, което показва добри неща и значи, първата шестица, тя е задължителна. Предвид това, че примерно първо отбора ще бъде много помотивиран, предвид това, че ще играе примерно под голямо напрежение, защото играе срещу водещи отбори, феновете ще искат да виждат примерно тези силни отбори и ще има публика, примерно, която така ще дава и амбиция на играчите. Вече да говорим за купата, там е малко по-сложно, защото и винаги играеш примерно по един матч, по два матча, които при турните битки са малко по-различни. Локомотив показа, че може да се справя в такава ситуация. Искрено се надявам и го искам, но в крайна сметка пак казвам, нека да не прескачаме етапи. Затова в момента, в който правим, все пак е 6-ти кръг, но то е предпоставка за бъдещето.
Така се случи, че в Левски работи при много трудни условия и липсата на финанси. Сега по-лесно ли ще ти бъде в това отношение? Ами вижте сега, значи Локомотив не е от отборите, примерно, които може да се сравнява с тези грандове, защото заплатите и изобщо бюджетът е примерно много по-малък. Но пък Локомотив трябва да бъде трамплин за футболистите, примерно, които играят в този клуб, за да могат да израстват и да отидат в по-големи отбори. И това, което смятам, примерно, че има глад от тези футболисти за победа и за успех, което е най-важното. Защото колкото си добър футболист, ако не си така мотивиран да успееш, много трудно се случва. Локомотив е отбор, който така феновете примерно изцяло подкрепят отбора. И няма го това напрежение, което в Левски се създава последните 10 години. На всяка цена трябва да се случи, да станеш, да имаш титла, да имаш купа. И може би и това пречи на Локомотив, докато, на Левски, докато ние това в Локомотив го нямаме. Но виждам, че хората се радват на всяка победа на Локомотив и най-вече на добрата игра. Ние трябва да продължим начина, по който отбора играе, по начина, по който се развива. А те, когато имаш примерно вече играта и резултатите идват сами. Мнозина определят Христо Крушарски за по-странен, по-ексцентричен футболен президент. Ти имаш база за сравнение, работил си с Тодор Батков, с хората от Черно море, с Веселин Марешки, макар и за един ден. Какъв собственик, какъв футболен президент е Христо Крушарски? Първо това, което трябва да кажа, един думал добър човек. Като човек, говорим. Примерно чисто човешки. От там нататък говорим примерно за един човек, който успява в бизнеса, който обича Локомотив, а и обича и футбол, защото аз съм го засичал на няколко мача, примерно в В-група, защото сина ми играе там. Обикаля, дори в провинцията, примерно ходи да гледа. Един и цял коректен човек и ако си с него ръката, примерно за него това е закон. Така че и Тодор Батков, мога да бъда да кажа, примерно и Христо Крушарски са хора, които са така достойни за уважение преди това, което са направили Тодор Батков за Левски. Когато аз така всички искаха Батков да си ходи, им казах, че някой ще дойде момент, който ще плачат и паметите му направят на Герена. Сега мога да кажа също за Христо Крушарски. Ще дойде време, когато примерно ние всички ще оценим какво е направил Христо Крушарски за Локомотив. Това ли искаш да кажеш на тези фенове, които в миналото, преди спечелването на купата в тежките периоди, го критикуваха, издигаха транспаранти, Крушански, Върн и така нататък? Футбол е такъв спорт, че има голяма маса от фенове, които така харесват, примерно, да кажем, Локомотив. Всеки един от тях има различно мнение. Те не можеш, примерно, да, ако има 5 човека, 5 човека ще кажат различни неща. И най-важното е, примерно, когато побеждаваш, всички те обичат. Когато, примерно, пък нямаш добри резултати и всички те мразат. Смятам, че спечелването на купата така променим тяхното мнение и от тук нататък Христо Крушарски може да си гордее с отбора си, а и феновете, примерно, вече по друг начин виждат на него. Вярваш ли, че в скоро време Локомотив ще има една нова тренировъчна база и този стадион, на който се намираме в момента, ще се превърне в едно наистина модерно съоръжение, колкото и да е трудно в условията българския футбол? Ако ви прави впечатление, Локомотив е много по-добре, много по-добрен като стадион. Но това ми направи самата, да, но самата тренировъчна база, която се първо има два терена, един естествен, един тренировъчен, е крайно достатъчно примерно за това, което примерно ние искаме да развиваме школата. Има проект Локомотив, Локомотив има 16 отбора, от които са около 350-400 деца и юноши, примерно, които тренират. И вчера, това, което наблюдавах на тренировката на децата, три отбора тренират на един терен. Има проект, примерно, който така общината трябва да е на концесия, но безумната цена, примерно, която те искат на година, искат по 1 милион лева да се плаща за концесията, а Христо Крушарски е готов да инвестира около 5 милиона в тренировъчни игрища и в хотелска част. Сметка, няма да правите бизнес на тези тренировъчни терени. Точно това е. Не знам, примерно те общината примерно трябва или примерно правителството в лицето на Бойко Борисов, който така помогна в последните години на Красен Кралев, помогнаха много на българския футбол, но крайна сметка трябва да си вземат някакви решения, примерно, защото ние обръщаме пирамидата малко с главата надолу. Ние, за да искаме да имаме силен футбол, ние първо трябва да обърнем внимание на детско-юношеска школа. Вече мъжките отбори,
тези професионалните отбори, те са вече върха на пирамидата. Там, ако нямаме, ние не обърнем примерно обратно пирамидата, да имаме добра база, за да може да развиваме децата, тяхните качества, те да примерно се чувстват добре, комфортно. Примерно, ние няма да имаме нито примерно футбол добър в България, такъв какъвто искат хората да гледат, нито ще имаме добър национален отбор. И затова смятам, че и съм убеден, примерно, че стигне до някакъв консенсус в тази насока и Локомотив ще изгради тези игрища, защото те са жизненно необходими за развитието не само на Локомотив, а за всеки един отбор трябва да има цел да направи такава база. Димитър Илиев изживява спокойно, мога да кажа, втора футболна младост, навира се в невероятна форма. Смяташ ли, че тя ще му донесе повиквателна за националния отбор? Тя е задължителна. Смятам, че е задължително и не знам дали Бълков е изпратил повиквателните. Чужденците бяха обявени. Съм убеден на 100%. Смятам, че в който показва добри игри и който показва така израстване, примерно, заслужава място в националния отбор. Митко Илиев е така един от футболистите, които в цялото първенство, в целия футбол, примерно, показва така качества, които трудно може да забележи в другите футболисти. Така че с пълно право ние можем да претендираме Бълков да извика Митко Илиев. А и не само него. Същото примерно се отнася и за Карагерен, който така показва много добри неща. По ирония на съдбата, дебютът ти като спортен директор на Локомотив Пловдив ще бъде срещу другия клуб на сърцето ти в дербито от седмия кръг на стадион Георги Аспарухов. Няма нужда да казваме на зрителите какво означава този стадион. Има ли емоции и вълнения преди този двубой? Ами винаги има емоции, когато съм така и съм бил в Левски и съм се срещал срещу Левски, защото аз имам примерно така мачове, които съм бил и тренирал на Черно море. Смятам, че всеки човек има минало. Аз го казвам вече няколко пъти и то е неминуемо свързано с Левски. Но в момента моето пък настояще, а и бъдеще, примерно това, което виждам, е свързано с Локомотив. Така че аз ще искам Локомотив да победи, но пожелавам успех на Левски в бъдеще и съм убеден, че този клуб ще се развие, защото работят сериозни хора. И Петър Купчев, като и тренерски екип по-точно, а и Павел Колев, примерно, който познавам сигурно от 20 години, смятам, че са сериозни хора и те ще доведат Левски до ниво, което всички да го харесват и да се съобразяват с него. Има ли фаворит, Георги, в този двубой? При положение, че двата отбора са съседи в класирането, с равен брой точки. Да, Левски са домакин, но пък допреди малко говорихме за отличната форма, в която се намира Пловдивския Локомотив. По принцип, Левски е фаворит също всеки един отбор, също който играе. За това няма какво да си говорим. Но Локомотив на базата на игрите, които показва последно време, съм убеден, че може да се противопостави на Левски. И за нас, нали, като ръководство, е важно отбора да играе добре, ако може да победи или да направи равен. Но точките не са важни в един момент сега това, което говорим. Ако ти играеш добре, имаш изградиш стил и така си последователен, рано или късно резултатите ще дойдат. Не е важно, примерно сега да кажем, примерно Локомотив трябва да бие Левски, за да има нещо. Не. Мотив трябва да следва политиката, начина на работа, който треньора примерно така практикува, отбора да играе по същия начин. Дори да загубиш не е страшно, има загуби и загуби. Така че ние отиваме да играем футбол, да победи по-добрия. През пролета двата отбора направиха един на един отново на Герена. Сега по-силен съперник ли е Левски от тогава? Има ли нещо, от което Локомотив трябва да се притеснява за визитата в София? Матч не си прилича. Това какво е било преди 6 месеца, то е минало. Човек забравя примерно какво е било. Този матч ще бъде по-различен. Левски в момента са изправени до стената, примерно с неубедителните игри, които има. Но Левски винаги е опасен противник, а и такива отбори като Левски, ЦСКА и Лудогорец, когато са загубили така няколко мача или загубили позиции, влизат в мача двойно амбицирани. Така че Левски са опасни. Ние ще подходим максимално сериозно и така отговорно, за да направим добър матч, пак казвам. Вече, примерно, как ще свърши матча, никой не знае. Аз като спортист, а и това, което изисквам винаги от хората, примерно, с които съм работил, е да мислят преди матча за тяхната мотивация да бъде винаги за победа.
Какво ще се случи на матча, вече това е друг въпрос. Но ако един спортист в главата си приеме, че е загубил, той вече е загубил преди да почне матча. Ти беше част от един от, пак споменавам, най-тежките периоди на Левски. Работеше се при много тежки условия. Виждаш ли сега едно стабилизиране, подобрение? Нещо, което като бъдеще да има за развитие? Разбира се, Левски в момента е един така доста стабилен клуб, който така виждам и в детско-юношеска школа, така се работи нови примерно, методи, примерно, които правят тренировъчни игрища, нови. Това е развитието на един клуб. Ако говорим, примерно, че развитието на един клуб са само купуването на футболисти, това е голяма грешка. Ние трябва да обърнем внимание на бъдещето. Говоря за всички клубове, не говоря само за Левски, не говоря само за Локомотив Пловдив, за да можем наистина да произвеждаме кадри, с които да се гордеем и които да има така и добър национален отбор. Но като финанси Левски е достатъчно стабилен, за да търси нещо много по-високо като качество на игра и като качество на отбор в момента. Това не е критика. Може би те футболисти още не са така стиковани помежду си, но трябва търпение, защото в Левски най-лошото нещо е, че няма търпение. И тези 10 години, когато Левски не е ставал шампион, още повече тежат и така карат хората да искат повече и повече. Когато играеш на нещо на всяка цена, то почти винаги не се получава. Не намери ли Левски, според теб, точния, нужния човек за собственик на клуба, успял в бизнеса, човек, който може да си позволи лукса, защото Левски, ЦСКА, големите клубове струват много пари. Футбол е на ламя и с тебе сме си го говорили това. Левски и ЦСКА не могат да живуркат. Левски и ЦСКА трябва да бъдат винаги примерно така на едно високо ниво. Високото ниво се получава, когато имаш добри финанси, когато имаш стабилност. В момента Левски го има. Собственика е човека, който осигурява парите. Много е важно да намериш правилните хора, които да управляват клуба. Не смятам, че Бошков така определя състава или се меси на кой да се взима и кой да не се взима. Неговата роля е да осигурява пари. Той това го прави. Въпросът е, ако е намерил правилните хора за треньор, за изпълнителен директор, спортен директор, смятам, че Левски ще има успехи. Ако не, тогава вече нещата са малко по-различни. И по твое време в Левски много треньори бяха приемани с недоверие. Даже ще дам, понеже се намираме на стадион Локомотив, пример с Бруно Акрапович. Какво недоверие имаше в него първите месеци? Петър Хупчев също беше прият с недоверие на стадион Георги Аспарухов. Аз последните години си спомням някой треньор да е приемал с доверие. Като почнем първо, още Ясен Петров, след като го назначих приема за старши треньор, всички бяха си в доверие. Как Ясен Петров? Но тогава, примерно да кажем, че Левски игра примерно един от най-красивия футбол, примерно, който е играл последните 15 години. И не случайно два пъти подред влезнахме в Лига Европа, за където сега примерно вече почва да става мираж за нашите отбори, като изключим Лудогорец. Сега, ако някой отбор се класира в Лига Европа, ще бъде все едно за Шампионска лига. Нали, казвам го най-чисто сърдечно, защото ние виждаме, че почваме да отпадаме от отбори като да не казвам какви отбори, но хората, така, които управляват клубовете, това трябва да им е основата, примерно, за да влезат в евротурните. Защото ти си бориш да вземеш някакво место, дори е второ и трето, за да можеш да отидеш в евротурните и когато отпаднеш първи или втори кръг, примерно, това вече почва да става без значение. Не трябва ли да спрат тези непрекъснати смени и един треньор решава, че той да му се даде наистина кредит на доверие? Разбира се, затова казвам, че Христо Кручарски е, може би ще бъде един от, след време хората ще разберат, че един от най-успешните президенти. Не казвам какво точно е направил. Казвам, че той застана за треньора, когато имаше примерно един период, който отбора не вървеше, който губише мачове, който така имаше напрежение и феновете, примерно, които бяха срещу треньора, но крайна сметка този човек удържава напрежението и показа как на всички президенти в България, какво трябва да е отношението на собственици към треньорите, защото треньорите станаха като носни кърпички, където примерно след три мача ги изхвърлят примерно на улицата. Допускаш ли, че този пример ще бъде последван в този момент и от Левски, каквото и напрежение да има? Не вярвам, защото вече в Левски се смениха доста треньори.
така, и то добри треньори сега. Каквото да си говорим, примерно за един Делио Роси, който е печелил купата на Италия, работил в Лига 1, ние го направи в Италианската лига, ние го направихме най-големия ни кадърник. Сега, крайна сметка, але, ако се даде време на един човек, на един треньор, ще може примерно да направи, защото в селекцията, примерно, която се прави, тя не винаги може да е успешна. Едно време господин Батко примерно каже така, ако 50% от селекцията примерно успешна, ние сме успели. Няма такъв, който да вземе 6 човека и шестимата да бъдат най-добри. Или могат, ако примерно даваш много пари, нали, крайна сметка това са две различни неща. Но един треньор, за да може футболисти да приемат неговите методи, а дори да бе, че да свикнат и с неговия характер, на тях им трябва време. На няколко пъти Георги Иванов в последните 3 години, понеже нормално всички те питаме, ще се върнеш и в Левски, ти отговаряше, няма шанс да се върна в Левски. Защо и каквото отблъсна от синия клуб? Отблъскване не говоря като възприятие, като любов. Говоря така да се отдалечиш от стадион Георги Аспарухов. Сега не е нормално сега да коментирам причините. Винаги има, винаги, за да го мисля това нещо, значи има някаква причина. Пак казвам, при мен моментите, в които съм имал примерно хубавите моменти и щастливите мигови, примерно, които съм имал като футболист и като директор, са много, много, много повече, отколкото при лошите моменти, които са били. Така че аз винаги примерно ще бъда с уважение към този клуб, той ще бъде част от мен, аз винаги ще го подкрепям. Но крайна сметка това е мое решение, където може би скоро, не казвам примерно никога, защото ето това е важно, казвам, никога. Да, никога не мога да кажа, но крайна сметка за този етап изобщо първо с никой не са, никой не ме е търсил, а и дори да ме беше потърсил, аз нямаше да приема. Така че има си причини, за да се случи това нещо, има някаква причина, но смятам, че не е нужно сега хората да разбират защо, как и какво. Какъв сценарий си пожелаваш за матча в събота? Левски срещу Локомотив Пловдив? Искам да стане един добър матч. Двата отбора да изиграят добър матч, хората да се насладат примерно, защото Локомотив ще опитва да играе футбол. Убеден съм, че Левски ще се опита да играе футбол, да победи по-добрия. Но най-важното е примерно хората да се радват. Много пъти сега казвам, примерно, това трябва да бие, а не трябва да бие. Не. Когато хората са доволни, подкрепят отбора, радват се и примерно изпратят футболистите с аплодисменти, това вече ти си победил. Какво е мнението ти за първите 6 кръга в първенството? Не изглежда ли Лудогорец отново големият фаворит за титлата? Предвид качеството на играчите, примерно, които има, Лудогорец е големия фаворит. Все пак има доста футболисти, които така бяха купени за трансферни суми, където Левски и ЦСКА така малко работят с свободни трансфери. Аз винаги съм оказал това нещо, че когато взимаш свободен футболист, още като си го взел, ти си сбъркал. Значи има някаква причина този футболист да е свободен. Крайна сметка никой не си пуска свободен да си тръгне, примерно добрия му футболист. Лудогорец изглежда фаворит. Левски и ЦСКА са силни на базата на публиката, която има, която винаги стои за тях. Много пъти това не е само достатъчно, нали? Но крайна сметка това, което забелязваме, провинциалните отбори така играят футбола, примерно, който хората харесват. Като започнем Локомотив Пловдив, като започнем Черно море, които примерно се представят много добре, Бероя, които също примерно се представят добре в тези кръгове. И смятам, че конкуренцията ще бъде доста сериозна, защото тези водещи отбори, които казвам и трите, ще се срещнат доста сериозен отпор срещу отборите от провинцията. Любко Петрович стабилизира ЦСКА, но само неговия опит, харизъм, ще бъдат ли достатъчни на ЦСКА в дългото надбягване до края на първенството? Любко Петрович е богатство за нашия футбол. Аз винаги съм казвал и не случайно преди да се тръгна от Левски го поканих за треньор. Бяхме няколко дена заедно преди да се тръгна. Така той винаги казва, даже сега ми оказа последния път, който се видяхме, ти ме докара и си тръгна. Само като си помислим този човек какво е спечелил, това е все едно сега отбор като Лудогорец, който последни години играе в Лига Европа, в Шампионска лига, да спечели примерно Шампионска лига. Това е човек, който е спечелил кеш с Цървена звезда. Той промени още с идването в Левски 99-та година целият менталитет на целия клуб. Ние до тогава не можехме да минем първи кръг. При него ви отстранихме Апоел Никозия.
Хайдук Сплит, за малко Ювентус, където не, Ювентус. Примерно там имахме някакви шансове, но, да кажем, примерно, онзи Ювентус, с Зидан. Не, че примерно, да. Сегашния лош, но... Да. Този човек има менталитет на победител. И не случайно хората казват, примерно, нали сега, ако книги на Мауриньо казват така, ако един вълк води 100 овце, ще победи при една овца, която води 100 вълка. В момента ЦСКА имат вълк. Така че напълно сериозно го казвам, че ЦСКА ще бъде доста сериозна конкуренция на Лудогорец тази година на базата на треньора, който имат. Да, но пък сините фенове, съвсем нормално, вече нямат добро отношение към своя бивш любимец. Чувстват се предадени. Вижте, то е така. А Любко е професионалист, плюс това не е българин. Той не е бил свързан толкова дълго с Левски. Винаги е обичал Левски, го е казвал. Той е работил и в Литекс. Някой път дори да обичаш Левски, след като не работиш в Левски, трябва да работиш в друг клуб. В случай, примерно, както аз работя в Локомотив. Нищо, че при мен е по-различно, защото аз съм юноша на Локомотив и обичам този клуб. Но крайна сметка, след като не работи в Левски, е напълно нормално да търси примерно место, в което да работи, което е уважаване, където примерно може да се развива. Нищо, че неговото развитие вече примерно е, може би е... Но той с опита си, примерно, който има, смятам, че така ще бъде доста опасен за всеки един отбор. И ти сподели тогава, че и ти си останал разочарован от изказването му, че се пенсионира и няма да работи в друг клуб. А в последствие видяхме, че това не се случи. Любко беше разочарован от нещата, които се случваха в клуба. Също като мен, примерно, той си тръгна. Не може, примерно, от отбора на първо място и всеки ден го сменяш, примерно, приговаряш с други треньори. Така че всички, може би, Левски, това е лошото, че всеки един, който си тръгва, примерно, си тръгва или разочарован, или оплют и омазан, примерно. Защото има много интереси в тези клубове, нали? Той в ЦСКА е същото. Много легенди, много медии, примерно, които пишат, които взимат страна. Един е симпатичен, друг не е симпатичен, защото, който си говорим, вие медиите, примерно, вече станахте първа сила, не четвърта, защото, крайна сметка, когато един фен чете всеки ден, примерно, за някои лоши неща, той вече почва да гледа негативно на него. Любима ти е тази тема с медиите? Не. Казвам го в кръга на шегата. Аз, примерно, това нещо съм го преодолял. Крайна сметка, да никой не му е приятно да прочете някаква глупост, обида за себе, защото пък вие, много от вас, нали, прикаляват малко, примерно, почват да използват някакви епитети, които, крайна сметка, ние сме живи хора и, примерно, всеки един има чувства. Колкото и да не ми пука и да не ме интересува кой какво говори и какво пише, примерно, крайна сметка има един момент от 5 минути, които така изпитваш злоба, яд, разочарование, примерно. Крайна сметка, ние сме от другата страна. Значи, вие без нас не можете и ние без вас не така можем. Така че трябва да има някакво уважение. Нарушили се уважението, примерно, нормално, примерно, да има такива конфликти. Приближава уикенда на двете големи дербита в българския футбол. Надявам се истински празник за зрителите, защото хората имат нужда точно от такива мачове. Локомотив срещу Ботев, градското дерби на Пловдив и на следващия ден ЦСКА срещу Левски. Какво ти си иска да видиш в тези два мача? В първия със сигурност Локомотив да спечели с добър футбол, предполагам. И във втория ми искам примерно Левски да победи. Но крайна сметка, пак казвам примерно, хората искат да виждат добър футбол. И когато примерно играеш добър футбол, даваш се, брездаваш се на терена, хората дори си загубил, ще ти пляска, ще се радват. Примерно и ти ще излезнеш с високо дигната глава, дори си загубил. Нормално дербитата са такъв заряд, че всеки един излиза под напрежение. Те почти винаги не стават добри мачове, защото напрежението взима връх. Никой не иска да загуби. Но съм убеден, примерно поне в нашото дерби, Локомотив и Ботев, е така, че примерно футбол ще има, защото и Локомотив играе добър футбол. Ботев в момента са разколебани, но имат футболисти, които могат да играят футбол, така че... Фаворит е в този смисъл Локомотив срещу Ботев? Има ли фаворит въобще в тази дерби? Няма фаворит. Това, което смятахме за купата, примерно, че Ботев е фаворит на базата, примерно на игрите, които показваше, Локомотив просто тогава им скри топката, сега, нали, образно казано. Крайна сметка, този матч ще победи този, който е по-мотивиран, който направи по-малко грешки и който преди матча бъде по-спокоен. Тя мотивацията не е примерно това да си изнервен спокоен. Аз винаги казвам, примерно, че един футболист, за да има мотивация,
Той трябва примерно да в главата си да представя примерно движенията, които трябва да има, ситуациите, които има още преди да почна, да изиграе матча преди да си почна. А не мотивацията, не за да видиш под тялото, примерно и цял ден да си викаш, примерно аз трябва да играя, трябва да бия, това става вече нервност. Така че, ако Локомотив излезне примерно спокоен, в същото време мотивиран, елиминира грешките, примерно до малките, до най-малко да допуснеш, който допусне по-малко грешки, смятам, че Локомотив има по-големи шанси. Работи в този етап и в този момент на базата на спортната форма. Да завършим разговора ни така, Георги. Къде си пожелаваш да видиш Локомотив в крайното класиране след края на сезона? Там, където заслужава. Там, където отборът си го заслужи сам. С играта си, с победите. Аз дори, примерно, някой път да победи отбора и да играе слабо, аз не съм щастлив. Радвам се, когато отбора играе добре. Нормално, победата е част от футбола и, примерно, това е основната идея. Примерно, в крайна сметка, се надявам Локомотив така да продължи с добрите си игри и се надявам, че ще бъде в челните места. Благодаря ти, аз ти пожелавам успех. Да се виждаме пак и да си говорим само за хубави мачове, резултати и, разбира се, една нова тренировъчна база на стадиона в Парково. Дай Боже. Георги Иванов, както винаги, много интересен събеседник, уважаеми зрители. Завършваме разговора на стадион Локомотив в Пловдив.